Добър вечер, това са новините на канал 3 в четвъртък, 15 август. Аз съм Яна Мойсеева. Започваме с акцентите от деня. Автомагистрала Струма край Дупница остава затворена поне две седмици заради щетите от пожара. Евакуираха 200 души от СПА хотел в Велинград заради пожар. Самолета с 233 пътници и кацна аварийно в Нива край Москва заради яд от чайки. По чудо няма жертви. Инцидент в приюта на отец Иван в Нови Хан. След скандал, пиян мъж е намушкал един от обитателите на дома. Пострадалият е транспортиран в столичната болница Света Анна с голяма порезна рана, а нападателят е арестуван. Ранен е и самият отец Иван. Ива Милорадова се намира в Нови Хан и ще ни разкаже повече подробности. Ива, здравей! Добър вечер. От Нови Хан намираме се именно в приюта на отец Иван, където в ранния следобед се е случил този инцидент. Това, което знаем към момента, е, че млад мъж е дошъл тук в приюта, опитвайки се да влезе в него, като той преди това също е посещавал приюта и е познат на хората, които живеят в него, около 240 души към момента, но не е бил оставан да нощува тук, именно защото е бил агресивен, също така по думи на живеещите тук е употребявал алкохол и наркотици. Именно и такъв е бил случаят. Днес мъжът се е държал агресивно, опитвайки се да намери своята жена и своето дете, които също нощуват тук в приюта. И в крайна сметка се е стигнал до съприкосновение с друг мъж, който живее тук, а нападателят е извадил нож. И така в резултата на този инцидент и на това нападение, младият мъж, който също живее в приюта в Нови Хан, е бил наръган. Също така е пострадал и отец Иван, който се е намесил в разпрата. Само можем да кажем за състоянието на младият мъж, който е бил ранен, че той е стабилно. В крайна сметка той с една или няколко прорезни рани. В момента се намира в болница Света Анна в София, където предстои раните му да бъдат обработени в хирургията. А подробности за инцидента, който се е случил всъщност тук и защо се е стигнал до него, сега ще разберем и от самият отец Иван, който се грижи за всички живеещи в приюта. Здравей, отче! Да ни кажеш какво се случи днес и как се е стигнал до този инцидент. Ами, към 2:30 беше. Аз седех тук на два място. Тук се седеше момичето, Павлина, жената на това побойника. И си говорихме. По-дълъг седеше Атанас и не може други имаше. Нареди се тук да чули. И дошъл е мъжа. Брат му беше седал тук с раницата, седеше. Нищо не каза брат му, с една раница беше. И това влиза. След известно време идва. Тук и направо налита и та вика, оле, то ще ми вземе детето, ще ми вземе детето. И той вика, отрепах, сега ще заколем и ще си вземе детето. Риба възнея, лети от там направо. И сега се е намесил някой от живеещите. Налита тук, я вика, чакай бе, момче, спри се бе. Ти кой си, какъв си пъти да ми кажеш, какво ще правим? Вика, ще кажа, кой се седи, бега на страна. Обаче той налита вече възмене. И аз станах да се браним. През това време и Алико скочи от там. Атанас, той Атанас, не му викаме Алико. Атанас скочи. И те са млади, двамата на една възраст горе-долу. Скочи и се сбиха. Ой, не отстъпа, нали, да на съпесници на това. Сбутаха се тук, там във ой ъгъл. И двамата падна. И аз тича да ги развардам. Не мога ги развардам. Те се окопчва един от друг. Видя ли, че има нож до тогава? Не, можа да видим, че има нож. Ножа видох само отвънка, когато вече тези излизат навънка, се борят. Такова я тичам да ги развардам и през това време си застъпих разството. И трябва да падам и той изведнъж от мен, че с нож посегна да ми удреше главата. Направо ми се бива тук във врата, обаче не можа, я се свих така. Той само ушето ми докосна. Докосна ми ушето, фана го, ето го разпорил. Ушето и ние през това време други скочи и го улови. Полицията бързо ли дойде? Наблизо беха, много бързо, защото са били наблизо случайно. А някой предвиди това е викал, настой да се обадя на 112 от тук. И линейката също е дотам. Един дойде и линейката, да. А твоите наранявания сериозно ли са и не си в болница? Не, моето нараняване това ушето разпорено. Смета, че не е нужда да дойде сега по болници да се разправим.
преди такива случки имало ли тук с този мъж или изобщо някакви нападения? Това мъж не е имало случаи да има побоища, но той идва, той тук е дошъл да живее с жена си. А обаче от тези Григори го е видял, че е наркоман и нищо не ще библе. Карат го... Това не сте го приемали. Помня, да бе, ала да направиш това побоища, ама му казал, не, аз съм шъл да работим тук. И само да лежи и да еде. И оттам той го изгодна, казва, отиви си ретърси работа и си прибили семейство. Добре, разбрахме, благодарим. Сега трябва да кажем също така, че няма опасност за сигурността на останалите, които живеят тук в приюта. Няма и полиция вече към момента. Те приключиха с следствените си действия и разпитите тук на място. А за нападателя можем да кажем, че той е задържан и продължава разследването за този инцидент. Ива Милорадова от Нови Хан, благодарим ти за включването. Дете скочи на релсите на метростанция Сердика 2. До опасната ситуация се стигнало, след като детето е изпуснало зарчетата си, които взело обратно и успяло да се качи на перона. Токът на метростанцията е бил спрян за около 5 минути. За щастие, никой не е пострадал. Пожар избухна в хотелски комплекс в Велинград късно с нощи. При инцидента няма пострадали хора, съобщиха от МВР в Пазарджик. Заради силното задимяване обаче се е наложила евакуация на над 200 гости и 50 души персонал. Посетителите са били изведени през една от стаите. Васил е от Варна и един от отседналите в хотелския комплекс в Велинград. Малко преди 23 часа с нощи той чува звука от противопожарната аларма. В първи момент аз честно казвам си помислих, че е някаква аларма на кола, обаче като продължи по-дълго време, разбрах, че има някакъв проблем. По думите на мъжа, персонала на хотела не е минал по стаите, за да предупреди гостите за опасност и да се евакуират. По стаите аз лично в нашата стая никой не е предупредил, пък след като изяхме поне да кажем 15 минути след мене, излизаха възрастни хора, хора с деца. До този момент от хотела отказват да коментират инцидента от снощи. По данни на полицията, пожарът е възникнал в сауните на спа-центъра на хотела, откъдето е започнало и обгазяването. Всички около 200 гости са изведени незабавно. Персоналът също в последствие напуснал сградата на хотела. Колегите от районното управление заедно с пожарникарите проверяваха стая по стая, за да видят дали не са пропуснали някой. Наистина един много неприятен инцидент, но за радост с добър край, в резултат на който няма пострадали хора. До момента огледите са установили, че огънят е унищожил две сауни и над 200 квадратни метра стени са били опушени. Ремонтът на мостовете на магистрала Струма ще продължи поне две седмици. Решението идва след обход на съоръжението, засегнато от 24-часовия пожар на битови отпадъци, складирани под мост на Отобана. Платното в посока София на магистрала Струма ще бъде пуснато най-рано след две седмици. Ремонтът на трасето към Гърция обаче може да продължи по-дълго. Преди ден от агенция Пътна инфраструктура обявиха, че внасят сигнал в прокуратурата срещу собственика на фирмата Струпал отпадъците под магистралата. А заради инцидента под пътното съоръжение, в цялата страна подобни обекти се проверяват и при наличие на нерегламентирани сметища те се отстраняват превантивно. Междувременно огнеборците в Свищов вече са овладели пламъците край градското сметище. Изгорели са 50 декара отпадъци и няма обгазяване на въздуха в района. Почти напълно е потушен огън в депото за отпадъци край Шишманци, където вчера беше установено повишено ниво на фините прахови частици във въздуха. Пожарникарите са гасили активно до 2 часа през нощта, а днес следят за нови огнища. Продължава и дежурството на пътна полиция за обезопасяване на магистрала Тракия, ако димът намали видимостта там. И днес има замърсяване на въздуха след пожара в Шишманци. Това установи замерване на чистотата му на регионалната екоинспекция. По случая е образувана преписка. Изследването е извършено след като на 12 август възникна пожар на територията на депото за неопасни отпадъци, разположено на територията на село Шишманци. Анализът от замерването от мобилната лаборатория сочи, че има минимално завишаване на показателите на фини прахови частици във въздуха в района на община Раковски. По първоначални данни няма опасност за здравето на живеещите в района. Пловдивската прокуратура извършва проверка за евентуално престъпление против околната среда. Тя трябва да приключи в едно месечен срок. Два нови случая на западно-нилска треска са потвърдени у нас. Националната референтна лаборатория към Центъра по паразитни болести е доказала с проби болестта при мъж от София и втори заразен в Пазарджик.
В единия случай се касае за внос на инфекцията от Кипър. Заболелият е строителен работник на 48 години от област Пазарджик. Той се е заразил в последните 2 месеца, докато е работил в чужбина. При пристигането си в България е вдигнал температура, имал е световъртеж и отпадналост и веднага е бил хоспитализиран. Другият заболял е мъж на 41 години от София. Той е приет с неврологични симптоми в столична болница. Западно-нилската треска не се предава от човек на човек, а само с ухапване от комар. В 10% от случаите тя може да доведе до фатален край. Първи случай на африканска чума по свинете е регистриран в област Благоевград. Положителна проба е потвърдена при намерено в крес на умряло животно. То е било открито в река Струма край града. Предстои местната епизоотична комисия да обяви какви мерки ще предприеме за ограничаване на заразата. Междувременно протестиращите край сливенското село Крушаре освободиха пътя за Ямбол. В продължение на 15 дни те бяха блокирали отсечката в знак на недоволство срещу умъртвяването на домашните прасета. След заповед на кмета на Сливен за прекратяване на протеста, тази сутрин движението беше възстановено. ГЕРБ обяви имената на кандидат-кметовете си за Пловдив, Руса и Хасково. Номинациите са утвърдени на заседание на изпълнителната комисия на партията. Областният управител Здравко Димитров е кандидатът за кмет на Пловдив. Настоящият градоначалник Иван Тотев остава областен координатор на ГЕРБ. Диана Иванова влиза в надпреварата за кметския пост в Русе. В момента тя е директор на професионалната гимназия по облекло в града. Кандидатът на партията за кмет на Хасково е сегашният областен управител Станислав Дечев. Той е работил и в местната дирекция на Държавен фонд Земеделие, а преди това е бил и общински съветник в града. Архитект Борислав Игнатов е кандидатът на Демократична България за кмет на София. При представянето си той обяви, че ще работи за намаляването на административната тежест в София. Тези темпове, които се развиват така наречените административни реформи, ще отнеме няколко хиляди години администрацията сама да намали собствената си административна тежест. Затова смятам, че истинският избор, истинското действие, ние като активни граждани да заявим своята готовност да се включим в истинското управление на общината. Съдийската колегия към Висшия съдебен съвет не успя да събере кворум на днешното си заседание, поради което кадровиците не успяха да освободят от длъжност съдия Методи Лалов. Така бившият ръководител на Софийския районен съд остава действащ съдия, въпреки че сам обяви, че иска да напусне правораздаването, за да се захване с политика. Днес само 3 от членовете на съдийската колегия, председателят Лозан Панов, се явиха на извънредното заседание. Оказа се, че всички останали са в отпуск. Така с липсата на кворум Методи Лалов остава част от състава на Софийски районен съд, който ръководеше преди време. Съдийската колегия обаче планира ново лятно заседание, за да даде зелена светлина на желанието на Лалов да стане политик. След интензивната работа на съдийската колегия и на Висшия съдебен съвет през месец юли, почти всеки ден заседавахме и на колеги, и в пленум, което предпостави необходимостта и възможността единствено през месец август да почиват колеги. Така че несъстоялия се, поради липса на кворум, несъстоялото се заседание, се дължи единствено на факта от това, че колегите ползват редовните си годишни отпуски. Така че ще очаквате новата дата, която ще направим опит да бъде 30 август. А в очакване съм до 30 август, той да изготви над 100 дела, над 100 акта по обявени за решаване дела. Да видим дали ще прояви необходимата, така, необходимото старание и воля за това. Имова обясни още, че ако оставката на Методи Лалов все пак бъде гласувана, той няма да получи 20 заплати след напускането си. Причината е, че срещу съдията има 2 дисциплинарни производства. Лалов е обвиняван от своя бивша служителка в дискриминация. Дали е нарушил правата и като не я е допуснал за съдебен заседател, защото е незряща, ще се произнесе и съдът в Люксембург. Комисията за защита от дискриминация у нас пък вече постанови, че нарушение има и наложи глоба на Лалов. Софийският районен съд също беше осъден на първа инстанция заради
заради действията му и се наложи да плати 1000 лева обезщетение на друга бивша служителка на Лалов. Татяна Попинска, която работила в архива на съда, обвинява, че след заплаха за уволнение от негова страна е получила инсулт. Според различни сайтове, съдията, който уж напусна заради несъгласие със състоянието на правосъдната система, ще се впусне в политиката като кандидат за общински съветник от Да, България. Започват проверки на всички подлези в София. Ден след като възрастна жена пропадна в шахта в подлез на булевард България, кметът Йорданка Фандъкова разпореди ежеседмични инспекции на съоръженията, а счупената решетка ще бъде подменена веднага. Пропадналата в шахтата жена е прекарала около половин час с заклещен крак между ръждивите процепи на капака на канализацията, докато дойдат от аварийния отряд към столичната община, за да й помогнат. Изисквам от районните кметове, изпратих и ново напомнително писмо с искане да направят спешна проверка на всички подлези и съответно да предприемат мерки. Знаем, че подлезите са може би най-честите места за вандализъм. За съжаление това се случва и затова трябва да ги проверяват ежеседмично. Фандъкова провери ремонта на болница Шейново, където са вложени 850 000 лева. За последните години успяхме да ремонтираме родилното отделение, да направим подобрения, да инвестираме в апаратура, но тази година вече приключва санирането на сградата, заедно с допълнителни мерки за енергийна ефективност. А само за последното денонощие в една от най-големите АГ болници в страната са се родили 38 бебета. Всъщност всичките инвестиции, които правим последните 5-6 години, имат три основни цели. Първо, да подобрим условията за работа и за пациентите в болницата. И това нещо го постигахме много така ясно с ремонта на родилната зала, който направихме преди няколко години, което се отрази на нашата работа и на пациентите много добре. Кметът на София каза още, че общината дава между 8 и 10 милиона лева годишно за дофинансиране на болниците. Фандъкова отново отказа да коментира предстоящите местни избори и повтори, че предстои да реши дали ще се кандидатира за нов мандат. Дирекцията за национален строителен контрол обжалва решението на Административния съд София-град по казуса Златен век. С него беше отменена заповедта на началника на ДНСК за спиране на строежа на небостъргача в столичния квартал Лозенец. Така първоинстанционният съд даде зелена светлина строителството на сградата да продължи. С заповедта архитект Иван Несторов стопира строежа на Златен век заради нарушения. Спрени са още и незаконни строежи на изкуп в съседен имот, подземен гараж и трафопост, извършвани от Artex Engineering. ДНСК обаче счита, че с решението за отмяна на заповедта е нарушен материалния закон. Последната дума по казуса има Върховният административен съд. Гледате централната емисия новини. До края остава да видите. Харчим половината от доходите си за храна и жилище. Близо 2000 училища могат да получат финансиране за електронни дневници. Българите харчат 50% от доходите си за храна и жилище. Данните на Националния статистически институт показват, че парите в домакинствата растат с близо 5% в сравнение с миналата година. Общият доход средно на човек от домакинство през второто тримесечие на тази година е 1547 лева, което е ръст с 4,9% спрямо същия период на миналата. Най-висок дял в месечните приходи формира работната заплата, следват пенсиите и самостоятелната заетост. Най-много харчим за храна – 31%, за жилище – малко над 15%, за данъци и осигуровки – 14% и за транспорт – 11%. Данните показват също, че през това полугодие се наблюдава увеличение в потреблението на месо от 8,6 на 8,9 кг и яйца от 39 на 40 броя. Омбудсманът Майя Манолова с нови идеи за съсловните организации на медицинските специалисти. Общественият защитник ще внесе проект за промени в законодателството, според който здравните работници ще могат да избират къде да членуват. Още подробности ще научим сега от Весела Атанасова.
Омбудсманът на България Майя Манолова обсъжда със служители в сферата на здравеопазването промени в закона за съсловните организации на медицинските специалисти. Основните промени са свързани с възможност за създаване на съсловни организации на регулираните медицински професии, както и възможност за избиране в коя организация да членуват. Вижте още по темата в следващото видео. Целта на промените е да има самостоятелност, регулиране и равнопоставеност за всички медицински специалисти. Основните промени, които предлагаме, са възможност за създаване на съсловни организации на регулираните медицински професии, по професии, възможност за избор в коя организация да членуваш, задължителност на членството, защото става дума за регулирани професии и изисквания, критерии за представителност на тези съсловни организации, тъй като те ще изпълняват и публични функции. Това е наложително, промяна в закона за съсловните организации, тъй като ние като представители от различните професии считам, че сме хората, които най-добре знаят при какви условия, при какви изисквания и стандарти трябва да се работи. И задължително трябва да има всяка една регулирана професия, такава съсловна организация. От Сдружението на медицинските фелчери обясняват, че проблемите с съсловните организации съществуват от години. Този законопроект за промяна на закона за съсловните организации наистина е належащ, за да може всяка една професия да бъде представлявана от експертите си и от съсловието си, за да може да бъде обучавана правилно и да може да бъде надграждана всичко, разбира се, в интерес на здравето на българския народ. Продължава обсъждането и работата по проблемите в законопроекта и до седмица омбудсманът Майя Манолова ще го внесе в деловодството на парламента. А медицинските специалисти са категорични, че трябва да има съсловна организация, която да бъде регламентирана, за да има възможност за равнопоставеност и добри условия на труд. Омбудсманът обяви, че възможно най-скоро ще внесе законопроекта в парламента. Информация на Весела Танасова, благодарим ти. Всички училища с електронни дневници. Министерството на образованието ще финансира всички учебни заведения, които искат да се откажат от хартиените документи от септември. От иновацията ще се възползват и родителите, които ще могат в реално време да виждат оценките на децата си. По темата работиха Ива Милорадова и оператор Мартин Неделчев. Електронният дневник е идентичен на хартияния. Има оценки, отсъствия и забележки, но и много повече удобни за родители и учители опции. Отзиви имаме. Тук са взетите занятия, но август месец, слава Богу, нямаме занятия. 125 училища в София знаят това добре. Те от години използват различни програми, наподобяващи електронен дневник. А от този септември напълно ще премахнат хартиената версия. По отношение на това, моят опит като учител, изключително добре, тъй като аз давам домашни през електронния дневник, давам материали, по които да се подготвят, изпращам, като информирам за това и родителите, и така контрола от страна на родителите е доста по-висок. Това по някакъв начин пречи ли на вашето отношение с вашите ученици или по-скоро помага и може би ги мотивира да учат по-усърдно, защото резултатите им ще са доста видими? Аз смятам, че те също се забавляват с това, с този начин на водене на училищната документация, защото за тях също електронните устройства са нещо изключително важно. Е, разбира се, ще загубят възможността да скрият дневника зад гардероба в стаята Хикс. До 3 септември и училищата с въведен електронен дневник и тези, които нямат такъв, могат да кандидатстват за финансиране от Министерство на образованието. Предвидени са и пари за интернет за школата, които нямат мрежа. За целта сме осигурили средства по Национална програма информационни и комуникационни технологии, като това финансиране е диференцирано в зависимост от броя на ученици. Още този избор не е със задължителен характер от наша страна, а е въпрос на избор от училището. За самите учители със сигурност е много по-лесно да следят и напредъка на учениците си, и повечето електронните дневници предлагат най-различни допълнителни инструменти, които са в помощ на учителя. Задължително условие на Образователното министерство е родителите на учениците да имат пълен достъп до електронните дневници на училището.
Към най-важното от света, самолет Airbus A321 на уралските авиолинии с 233 души на борда кацна аварийно в Царевична Нива, близо до Москва. По чудо няма жертви, а Кремъл съобщи, че ще връчи държавни отличия на двамата пилоти. По-късно стана и втори сериозен инцидент с унгарски самолет. Ето подробностите. Самолетът Airbus A321 на уралските авиолинии е изпълнявал курс от Москва до Симферопол. Малко след излитането си в единия от двигателите е попаднало яд от чайки, в резултат на което той се е възпламенил. Пилотите незабавно взели решение за аварийно кацане. Той е осъществено успешно на около километър от пистата в Царевична Нива с изключени двигатели и без колесник. Пътниците са евакуирани, а на кадри, заснети от пасажер, извън машината се вижда възникналата паника. Хората плачат и викат имената на своите близки, пътували с тях. Да ну нафиг, телефон тебе, блин. Живо, блин. Най-малко 23 души, включително бременна жена и няколко деца, са откарани в болница. Останалите са върнати обратно на летището в Москва. Машината е претърпяла тежки щети и повече няма да лети. Успешното приземяване приключило без нито една жертва. Беше определено като истинско чудо. Малко по-късно самолет на Wizz Air, пътуващ от Унгария за Исландия, беше принуден да обърне във въздуха и да кацне на летището в норвежкия град Ставангер. Пиян мъж се опитал да штурмува пилотската кабина, създавайки паника за предполагаем опит за отвличане. Установено е, че виновник за създалата се ситуация е 60-годишен мъж. Той е задържан в момента на приземяването на машината. Пострадали хора няма. Трети ден продължава да бушува огънят на гръцкия остров Евия. Към момента той е локализиран, но стихията вече унищожи около 2000 хектара Борова гора. Бедствието наложи евакуацията на 4 села. В гасенето участват 12 самолета, два от които изпратени от Италия и Испания. 380 пожарникари и 98 единици техника се борят с огнения ад в труднодостъпния район на острова. Евакуирани бяха стотици хора, а властите описват случващото се като екологична катастрофа и поискаха помощ от Европейския съюз. Огнеборците успяха да овладеят ситуацията и вече около 500 жители се върнаха по домовете си. Причините за пожара се разследват. Това беше най-важното от днес. Сега вижте и най-важното от спорта с Антуанета Илиева, както и прогнозата за времето. Аз ви желая приятна вечер.